Здравейте, аз съм Евелин. Сега ще играем на футбол. Купих два нови играча. Инсиния и... Само го намеря... Къде беше? Забравих кой друг съм купил. Не, никой. Не съм купувал друг. И почнах нова дивизия. Това е четвърта хубава тур. Обаче... старата ме върна, не можах да победя и сега играм с този. Ще ми просто срещу Райо Валекано. Този клип ми е втори за днес, защото първия качих топ 5 гола. Оу, Лоренцо Инсини. Вземете му бе. Шот Анди Керол. И той чисти. И синия шут нов страни от целта. Фернандиньо тича за топката. Фернандиньо. Давайте препоръка кой играч да купа за 4000. Няма значение коя лига. И това е гол. Най-смешният вратар в света. Няма такъв гол. И оставаше да пропусне на празна врата. Това трябваше да е в топ 5, но... Тусках ме са бори. Но вече съм направил клипа в другите топ 5. И това спасяване право в ръцете на Хуан Карлос. Не. Не. Фау. Хунтелар. Нещо се опитваш да кажеш? Съжалявам, това беше баба. Тя се намеси и влезе в стаята и... Почна да лагва. Фак лак.
Спринт сега на Инсинье. Лоренцо Инсинье и това е гол на Лоренцо Инсинье. Сега май почвам да настилям. За който не знае, да се абонира там за Каталунец БГ, ако иска да се абонира. Той е също много добър. Трябва да се срещу Райо Валекано без никакви усилия. Може би ще направим 2 мача. 2. Не, 2 няма да стигна времето. Май. Да, няма. Не, ще търсим трансфер на някой играч. Или пък... Не, само един матч. Това е изчистване. Сомър. Използваме Сомър. Той е много добър вратар Сомър. Колко пъти ги вади. И той е само за 2500. Сега Инсинье. Лоренцо Инсинье. И това е гол. Четвърти гол. Четвърти гол за нашия отбор, а втори за Лоренцо Инсинье. И край на мача. Това е играч на мача. Мисля според мен, че трябва да бъде Лоренцо Инсинье или Анди Карл. Чуя се какво направим за толкова малко време. О май гад, контракт. И аз имам. Хоп, на Хунталар един. И на Тоти един. Хоп. Кажете кой играч да си закупя. След този клип веднага ще има друг клип на Squad Builder. Не. Малко доста клипова става днес. Утре ще има Squad Builder. Един клип с Squad Builder и един на матч от дивизията. Това беше от мен и бай-бай.